тук. Това е само на Иванка работа. Някаква бачка, бе. Бутилката. Те ни е служила там. Тя с нейните бачка беше за олива. Къде ги да бачкай? Взимай там, иди се една. Ето е. Постои го отвори да не го заливай. Къде да го сложа? Ти искаш ли да пиеш? Така да го побавя. Не, тук нека няма стане нищо. Да ни правят за първи път. Виж ли сте жълти неща, бе? Да, това е много интересно и на мен. И то на топчета си. Да, това са яйца. Нали хубави бяха яйцата на Ради? Повечеха. Или дойде повече брашното. Не знам да го върха, какво беше. Какво представлява? Малко повече, отколкото По-сухо. както аз онази съм го правила. Или е било повече брашното поначало, Даже толкова е по-сухо, като го бъркаш. защото не можа така хубаво да са Всяко е брашното. друг път става на конци. Да. Сега е на топчета, наистина. Слагайте такова. Нищо няма стане по стане. Слагайте още такова. Масло. Откъде? И нямаме повече масло. Еми олище. Мас? Не. Мас може малко и олище. Мас служите. Какво има? Леко от тестото. Цялото е на топчета, видите? Сега трябва да включвам пак поклона. То не се разтегля, въобще е хубаво. Но не го гледам как не се разтегля. Сложим масло. Слагай. То не е разтегливо. Всичката ли мас да я сложи, без олио? Какво ще кажеш? Той без той викаш стана, но... Без лайна и гомна. Да. Слагай стават. Виж как се къса. Мама ви стара, как ще ви слагам червена точка на тия лайна и гомна, не знам. Що? Ми приказа Радка с газа си. И пове ни става, аз ще ни правя за първи път. Не трябва да е така на топчета, той е брашното тъчен ден. Присято беше брашното всичко. Да. Това е само яйцата са на тези топче. Не защо да стане така? Няма какво да умувам, важното е, че е станало. Не, но за първи път яйцата така да стане. Не знам. Много ли е мазнината да е сега? Да, може малко да ни... Дай ми са сиренито и това е. Няма да отчела. И другите топки няма ли да ги сложиш? По-отделно. Те са по-отделно и трябва да... Това и вътре няма да се разтопи, ама и да се изпече, па няма да се разтопи. Стане страшно. Да. Ще става да става. Да го размешаме. То ми то чудо е кисни и накрая се ядосваш на всичко отгоре. Остана. То така е, дано се изпече. Но защо така не се разнеси по нея топчетата? Това за първи път ми се случва. Винаги има пари.
само никакъв. Виж как има ерния. Не, те като се отворят, Само там да снимка. Може и долу, ако трябва нещо да залети. туалетните само каза, че не е. Аз ще ги съда. Ама те още малко си Добре, да не дошиваш. За какво сама? Какво ще ги съберем? Само да ги натиснеш малко и това е. Ще погледна, ако няма место. Тогава. Станчо! Провала майна е пълен. Майна няма да се плашиш. Ножът е дървен. Пак ще се изяде. Аз да стане се плашваш от ножа дърна. Миналия път беше пухкаво нагоре и хубаво. Да, бе, то така става се на плёкали. Толкова става, но сега, аде. Кога трябва да стане си нещо става. То бързо не така. Какво сме бързали, бе? Нищо не си бързал, всичко си беше както трябва бързали. Няма байш. Аз по уместването още сължи разбрах, че му е много нещо брашното. Миналия път ми беше малко по-малко от килограм. Отваря го и допълнително го меси и пак го затворя. Тогава пък беше малко видно. Не, това беше и с 100 грама нямаше. Да. Сега пък е било сухо сигурно, за да стане така. Да. Аз първи път на оранжевата купа, като направих, така стана. На топчета. Даже още повече. Така ли? Напротив беше цялото. Не викаш си от брашното. Не знам какво е. Просто мешава с меси както трябва. Там е. И чистото не е лошо. Жълто е, виж, защото Ами, стои